Здравейте на всички овощари! Повода да направя това видео е да споделя с вас впечатленията си за хлорозата и влиянието на подложката върху нея. Хлорозата е състояние или по-скоро заболяване, при което дървчето изпитва остър дефицит на желязо, в резултат на което не може да образува достатъчно хлорофил и листата започват да придобиват това характерно жълтеене, като нишките остават зелени. Много характерен признак, не може да се сбърка. Причината за проявата на хлорозата може да бъде обилен валеж, продължителен валеж. Това е най-честата причина и най-често боледуват прасковите. Но това, което ми направи впечатление, което всъщност после се уверих в пресата, е, че подложката оказва голямо влияние върху хлорозата. Това прасковно дравче Red Heaven на подложка праскова. А тук до нея е Tardibel или Tardibele на подложка GF677. Това, което съм разбрал до сега, е, че подложка GF677 е изключително неподатлива на хлорозата. Малко по-нататък имам още две нектарини, които също нямат и помен от жълтеене. Сами може да виждате какви хубави наситено зелени листа. Просто красота от всякъде, където да я погледнете. А тук дървчето жълтее. Миналата година беше също състоянието и се наложи да взема мерки. Сега какви са начините за борба с хлорозата? Най-често хората използват така наречения зелен камък, което е железен сулфат, ако се не лъжа. Той работи, но неговото действие трябва да бъде по-скоро превантивно, т.е. началото на сезона да се постави в около под короната на дървото, тъй като действието му започва между 3 и 6 месеца. Така че ако сега сложа зелен камък, ефекта няма да е никакъв. Затова аз използвам хелатно желязо. Хелатното желязо е вид форма на желязото, която доставена директно в коренната система, се усвоява много добре от дървото веднага. И в рамките на 10, 14 до 20 дена, нали стига да навали всеки ден, ефекта е видим. Така че силно съветвам да използвате хелатно желязо. Ако при вас не е валяло и почвата е суха, тя трябва да се увлажни преди да се сложи в земята. Така че още веднъж ще ви покажа съседното дървче. Те са на абсолютно една възраст. Сяти са по едно и също време. По-скоро са ден, прощавайте. По едно и също време, но разликата е видима. Това е от мене. Надявам се да съм бил полезен. Не оставяйте дървчетата с хлороза. Ако се засили, виждал съм дървета с почти бели листа и спасение за тях няма. Затова при първите признаци вземайте мерки. Това е от мен. Надявам се съм бил полезен и до нови срещи.